Здравейте, скъпи инвеститори! Аналитичната общност е във връзка с System Guru Markets. Нека започнем с обобщена информация за компанията. Ако е необходимо, можете да поставите видеоклипа на пауза. Можете да разгледате по-подробно всеки параметър на въпросната компания. Ние ще анализираме текущите фундаментални показатели на компанията с вас. Carol, тикър KRO. Прегледът се основава на данни към 14 юли 2025 година. По класификация Guru Markets компания Carol Ltd принадлежи към подкатегорията Logistit. В оценката участват 21 компании. Потърсете окончателните решения към края на видеото. Оценка на компанията 3,5 от 10. Средната оценка за подкатегорията е 0,3 точки. Ако погледнете много широко, в рамките на целия американски фондов пазар като цяло, виждаме, че средният резултат за целия фондов пазар като цяло е 1,8 точки. Срещу резултат от 3,5 точки Carol Ltd. Сравняване на динамиката на цената на акциите на компанията Carol Ltd и споделяние на подкатегории. Ще видим, че през последните 12 месеца акциите Carol Ltd показва промяна от 52,7%. Спрямо динамиката на цените в подкатегорията минус 3,1 на 100. Пазарна капитализация на компанията Carol Ltd възлиза на 1,51 милиарда долара. Пазарната капитализация на подкатегорията е 89 милиарда долара. Счетоводната стойност на компанията е 0,17 милиарда долара. А балансовата капитализация на подкатегорията е 19 милиарда долара. Чрез сравняване на акциите на фондовата борса и балансовата стойност, можем да видим следното. Споделяне Carol Ltd в подкатегорията при оценка на пазарната стойност е 1699%. Балансовата капитализация е 0,901%. Оценка на пазарния дял и балансовата стойност на дружеството в подкатегория лошо минус 1 точка. Финансовите пасиви на изследваната организация възлизат на 0,039 милиарда долара. Съотношенията дълг към балансова стойност представляват 23% от собствения капитал на компанията. Кредитен рейтинг на фирмата добър 1 точка. Съотношението на пазарната стойност на компанията към приходите е 30, със средно в подкатегорията 270,5. Оценка на съотношението цена на акциите на дружеството към печалба в сравнение с организации от подкатегорията много добро 2 точки. Печалбите за последните 12 месеца са 50 милиона долара. Прогнозираната печалба за следващите 12 месеца се очаква да бъде 67 милиона долара. Оценка на показателите за очаквана бъдеща печалба в сравнение с фирми от подкатегория добри 0,5 точки. Съотношението цена към приходи на компанията е 6,1. Средният бал в подкатегорията е 2,7. Оценка на съотношението цена на акциите на компанията към приходи в сравнение с показателите на компаниите от подкатегория лошо минус 1 точка. Приходите за последните 12 месеца са 250 милиона долара. Бъдещите приходи за следващите 12 месеца се очаква да бъдат 310 милиона долара. Оценка на показателя за очаквани бъдещи приходи в сравнение с показателите в подкатегория добър 0,5 точки. Маргиналността е 20,2 на 100, като средното за подкатегорията е 1 на 100. Оценка на рентабилността спрямо показателите на подкатегорията добра 0,5 точки. Делът на дружеството по численост на персонала в подкатегорията е 2056 на 100. Което е с 2,1% повече от дела на пазарната капитализация. Размерът на капитала за всеки служител на организацията е равен на 345 000 долара. А в подкатегорията има 417 000 долара.
Оценка на размера на фирмения капитал на един служител спрямо показателите в подкатегория «Добър» 0,5 точки. Размерът на печалбата на служител е $11,5 хиляди. Със средно за подкатегорията $1,5 хиляди. Оценка на печалбата на един служител спрямо показатели в подкатегория «Добра» 0,5 точки. Обемът на приходите на служител на организацията е $57 хиляди. Подкатегория $155 хиляди. Оценка на приходите от един служител на дружеството в сравнение с показателите в подкатегория «Успешно» 0 точки. Акциите за продажба са 1,1 на 100, при средно за подкатегорията 14,5 на 100. Индикатор RSI 14 показва ниво от 47% за компанията KO Ltd. Докато за подкатегорията нивото на RSI 14 е 6,2%. Действителната оценка на акциите на компанията е около $4,899. Консенсусната целева цена за акциите на компанията е около $5,587. Да отидем на таблицата за поръчки, тя е налична, връзката към нея е в закачения коментар. Таблицата с поръчки съдържа абсолютно всички публично приети решения в даден сезон от референтната система за оценка на акции Guru Markets. Достъпът до таблицата с поръчки е абсолютно безплатен и отворен, линк в закачения коментар. В резултат на анализа на ценните книжа на дружеството KO Ltd. Информационно-справочна система Guru Markets се взема следното решение. Отворете сделка за покупка на цена от $49. Поръчката е отворена, защото компанията има сравнително добра оценка и ценова тенденция. Оценката на компанията е извършена с помощта на метода за оценка индекс на Акима. Тейк печалба е определена на 69,07. Стоп-лос е зададен на 28,93. В случай, че поръчката не е затворена чрез тейк печалба или стоп загуба. В този случай сделката се фиксира автоматично в края на търговията на 13 август 2025 година. Или в последния търговски ден преди посочената дата. Тикер SOM ще бъде балансова поръчка за продажба. Видеото за реда за балансиране ще бъде или вече публикувано в този канал. При затваряне на някоя от поръчките основна или балансираща. Друга поръчка е фиксирана на последната цена. Много благодаря на публиката, че изгледа до край и използва информационно-справочната система от Guru Markets.